Добър вечер и с прогнозата за времето. Тази нощ студеният североизточен вятър ще понижи температурите и утре денят ще започне с стойности от -4 до +1 градуса. През целия ден в Дунавската равнина ще има повече облаци, но поне няма да вали. Като цяло, утре ще има повече слънце от днес, но въпреки това ще е по-студено. Максималните температури ще са от 1 до 6 градуса, с градус 2 по-високи в югозападна България. В планините времето ще бъде доста неприятно, студено и ветровито. Преди обяд ще е облачно, но валежи обаче са малко вероятни. По-късно облаците в повечето планински масиви ще се разкъсат и намалеят. Вятърът ще бъде умерен, по високите върхове силен от североизток. Максималните температури на височина 1500 метра ще бъдат до -4 градуса, а на 2500 метра -8. Слънчево и приятно ще бъде времето в повечето западно и централно европейски страни. Максималните температури в тези райони ще са от 11 до 16 градуса. Отново най-топло ще е в Испания и Португалия до 21-22 градуса. Въпреки че дъждовете тук продължават. В източна Европа ще е облачно и дъждовно. Валежите ще са смесени от дъжд и сняг. От целия континент тук е и най-студено с максимални температури от 0 до +5 градуса. Със студено време ще изпратим тази седмица и ще посрещнем новата. В неделя и понеделник ще е облачно, на места с слаби снеговалежи. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса. Повече слънце ще има към сряда, когато леко ще се затопли. Това беше прогнозата за времето, а вие останете с ток-шоуто Пряка демокрация. От мен хубава вечер!